Добър вечер. Към си Ивелин Колев и сега ще изпия брутално много алкохол. Кой те предизвика, че не си спомням? Предизвикаме най-големия педерас на света. А неговото име е Християн Алашки. Така. Какво има там? Има някакъв феймъс гроус. Ще полея. Чаша. Трябваше да се дирка. Окей. Снежи и пусни музика. Водка. Ама За леко. вас винаги. Леко. Ще долея. Тежко е. Заплювам си аз да не го До другата стая ли? Тропикана. Бостер иска ли? Бостър на устата ми. Бостер да му сложим. Искаш малко бостер. Абе, кола да си това ли въобще? Ти си знаеш, брат Георги. Я, подай ми... За аромат, бе. Жана, ако обичаш, подай ми сока една. Подай сока там. Ма не го убивай със сока, бе, подай го само. Сок. Господин Колев, искам да поднесете вашето извинение, защо го правите с 2 седмици закъснение. Да, извинявам цацки много за това. Цикъла му беше. За това половината чаша... 2 седмици идваше от тях. Приема се. Приема се, окей. Той преди 2 седмици тръгна за към нас, ма чак сега стигна. За цвят. Малко само. В смисъл да не е много гадно, защото е... Много диетично е без кола. Факт. Тихо. Но пилото ми вата, леле, това ме пие всяка вечер за... Мътни, бе. За кусок. Всяка вечер за кускане, за отскок. Значи може да го спия на екс, но ще го спия за около минута. Имате минута. Минута е стихва. Сега е 2:15. Значи тук има една малка предистория. Допреди малко господин Колев е пил като мърша. Мъркша. Мръкша. Като мръкша. Мъркша. Я, как? Слабо. Айде. Ма то бавно върви това, бе. Чая се включи като... Не. Нямаш право. Това си е за господин Колев индивидуално предизвикателство. Ама минаха 30 секунди, господин Колев. Разтрогвам брат. Господин Алашки, това не мога да спия Куин. за още 30 секунди. Добре, айде, още една. Значи имате 28 минути, докато ми изтече паметта на това на фотоапарата. Виж, че се справя. А? Бъдете си на там. В YouTube ще го кача, ако трябва. Само не да изна. Всички вика са бащи, Пусни само плейлист. твоята майка. Цъкни микс на YouTube, Емануела. И цъкни го и той ще продължи. Ами ти сам си го сипваш, да не беше чакал 2 седмици. Малко смъртно не мога да ми... Гледай, значи за сега 3 минути и 40 да е под 9, за да не се налага да го слагам в YouTube. Защото нямам още качвания в YouTube, това да ми е първото, няма да е много добре. И ще ми го изтрият. Качи си шибото на дъхвам. Аз съм inspirational coach. Чакай малко, колко време си трябва да надъхна. Значи господин Колев може да изпие... Това са 6 пръста. Аз пих. На мен това е един мой пръст. 6 пръста алкохол. Ние Това може да пихме го гледаш пихме. като Айде. 2 пръста или 6 пръста. Да. Според мен е като един стар. И според мен като става, но... Той го може, младеж. Жема, те просто Ама господин Колев, вие... се мерят така, бе. Вашите приятели май ще бъдат разочаровани от вас, господин Белов и господин Колев. Пратиха ви тук в Шотландия и вие спряхте да пиете като хората. Слава. Чакай малко. Ау, не, през Значи, не, нямаш право да пиеш, ако той не те предизвика, обаче ако двамата си го поделите и двамата сте путки. Официално, значи, двамата ли ще го пиете, питам?
Здраве. Той се наложи. Бат Георги, задушавам се! Ще се наложи да предизвика. Значи господин Ивелин Колев. Ако ме предизвика, предизвиквам го, значи изнесем Господин, The next nomination. 200 грама. господин Ивелин Колев и господин Георги Воев Next nomination. пият, но са путки, понеже двамата си го делят. Ние сме путки. По принцип. Знаем, виждали сме във Фейсбук. Ти стига говориш тук, аре мокни. Предахте вече. Докато не го преглътнеш дишало. Да ходя се изтропам в кенеф. Пусна малко. Боста е за тебе. Иво, това си е за тебе, давай по-бързо. Бате, помогнах доста. Факт. Стой. Ще има да помагаш още. Според мен ще е над 9 минути. За сега е 6. Ама... Господин Колев Мога да е толкова гадно. е много... Ти видя ли той колко сипа, бе? Давай. Тълпаме си. Абе, какво да здраве, бате, аз ще припадна след малко. Значи за всички, които гледат в YouTube Ще го изпия, не? и във Facebook, после ще има клипче как господин Колев драйфа в кенефа. Господин Колев няма драйв да навсякъде. Вие Колев не драйфа. Виждал съм, но няма. Кой не драйфа? Може ли да засипа още едно? Това между другото има мерна, нова мерна единицка, се бере. Една бере, една имаше окей. Две бере, близко смъртта. Три бере, биете си със смъртта. Четири бере, Мъртъв си. пета, цъка с тебе война. Дали да си стеснеш? Значи, имате 2 минути и клипчето е за YouTube вече, което е лошо. Чакай! Стояне моквай. Господин Бог, може ли да си втора берея в чашка на господин Колев? Не. Моля! Тук съставлявам Абе, си този коктейл от две береи. дай си го изпият, дай да си го изпият. Ма пийте по-бързо, че после Ивелин трябва да предизвиква. Тя вече ми писна да чака. Берея! Дайте го! Стига де! Не бе. Бере, ще го пръснаха. Още малко! Още малко! А Ще ти го го допием. допием. Малко, ма пак си путкаш от делиш. Факт. Аз съм путка. Абсолютна путка. Ма те путките са хубави Путка на неща. путките. Путката е хубаво нещо. Бат Георги, не дай знам. Бат Георги! Не е така. Не дей задушал се, Бат Георги! Значи, Воев, правим ли го това на по една глътка? Да. Правим. Дай ти го направи едната глътка и за него нищо да не остане. Ще една глътка да не го Да, аз ще го направя и ще оставя да мине. Сега господин Колев трябва да предизвика трима негови приятели. Господин Воев нека се разкара от обектива, понеже пречи. Squeeze me! Не мога! Кое не можеш? Аз знам, че съм предизвикан, така че това не ме интересува. Господин Колев, ваш ред е. Мога ли да предизвикам някой? Говорете към камерата. Предизвикам господин Стоян Заков. Ето там, може да го снимате между другото. Няма нужда. Окей, той си знае. Аз Давай. знам. Кана Рачева! Ти ще знае. Какво ме предизвикваш? Squeeze me! Следващия човек, който предизвикаме е Александър Белов. Нека да така. изпие на екс това, което изпихме с господин Воев тази вечер. Господин Белов да покаже, че не е путка като тебе. Така че ние можем да Господин стоим Белов да по-отделно. изпие живота си тази вечер. И трето предизвикателство ще Не, има. само 3. Бих предизвикал петима. Добре, въжи. Да, екстра. Господин Колев. Калоян Колев. Ти си, брат. Значи, Белине, виждам, че предизвикаш най-добрите си приятели. Факт, те си ми това най-добри приятели. Предизвикваме и Велик Колев! Също така предизвиквам Нека да има и женска компания. Багата, по-известен като Стефан Боговски. Но Багата. И И Велик Белин, Колев! Давай бага ти и си. едно момиче, Колето. моля те. Не, момичетата не могат да пъсват. Squeeze me! Знам, че те не са приятели, но все Две пак берея. Мисля, бих предизвикал момиче, но те са. знам. Не, да, муса! Уважи. Последният Тя човек. посапва. Последният човек, който предизвиквам. Стои до мен. И ми е много близък приятел. И се използва за мен много близък до сърцето ми. И той се казва Бат Георги. Бат Георги! Добре,
Хареса ми! Бат Георги, ето това е Бат Георги. Задушал се! Значи това е да си Бат Георги. Значи... Задушал се! Това е... Не си пътъка. Това ли е вашето клипче, господин Колев? Петата номинация. Neck nomination, давай пиме. Съм убеден, че това ще е най-силната номинация. Това ли беше? Ти бат, ти номинира Music Idol и X Factor и всички на един път. Едно. В едно. Това са моите номинации. Чакай. Значи Желая ви здраве, искам да стисна ръката на успехи, този, който ме номинира. винаги. Ела За за теб винаги. всичките с Neck nomination, а? Поживо поздраво, аз съм Ивелин Колев. Господин Ивелин And I Колев! approve this. Господин Ивелин